Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая. Кое е нещо, което определя дълголетието? Как може някои хора да живеят много дълги години, а някои просто да не могат? Каква е тайната? Има ли някаква мистерия с това или не? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Защо някои хора живеят по-дълго от други? Какво влияе на техният живот? Сигурен съм, че видеоклипът много ще ви хареса и много ще ви грабне. Ако и вие сте на това мнение, в края на видеоклипа бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Както ви казах, много интересен. Приятно гледане, приятели! В продължение на много години човечеството се опитва да открие тайната на дългия живот. Благодарение на развитието на технологиите и медицината днес живеем почти 2 пъти повече, отколкото преди около 200 години. Въпреки това, хората все още се стремят да живеят в този свят, доколкото е възможно. Изненадващо, има няколко истории за това как отделни хора са успели да достигнат повече от 200 години. С вас е Айхан Фая и днес в това видео ще споделя с вас удивителни и невероятни истории, също така и техните тайни. Ли Цин Юн. Ако започнете да се задълбочавате в темата за намирането на най-възрастния човек на Земята, интернет ще ви изкара много интересни резултати, но сред тях най-забележителната е историята на мъж на име Ли Цин Юн, за когото се е предполагало, че е живял до 256 години. Историята му не е била последвана от много учени и журналисти. През 1930 година в един от изданията на Нью Йорк Таймс се е публикувал материал за този дълголетник. Самият той е споделил, че е роден през 1736 година, но професор У Чунзе от университета в Ченду са публикували правителствени записи на империята Цин от 1827 година, които са съдържали информация за тържествени поздравления на столетника на Китай с 150 годишнината. Името на героя, както споделих, е Ли Цин Ю. Неговото име датира още от 1877 година. Там се е пишело за поздравленията, свързани с същия старец, но вече на 200 годишната му. Така че ако вярваме на правителствените записи, Ли е роден през 1677 година. Но за да разберем колко дълго може да се сравни живота му с продължителността на живота, например с руските императори, се оказва, че той е роден с 5 години разлика с Петър I, оцелял е до Николай II и е открил първите 10 години на Съветския съюз, 2 години по-рано от 1928 година. Друг журналист от Нью Йорк Таймс е писал, че повечето от възрастните хора, живели в съседство с Ли Цин Юн, си спомнят как техните баби и дядовци също са казвали, че познават този човек от детството им. Обаче той тогава е бил възрастен мъж. Целият си живот Ли Цин Юн е прекарал в планината. В ранните си години в неговата провинция са му били дали името Детето чудо, понеже той е можел да пише и чете от 10 годишна възраст и вече е бил запознат с всички лечебни свойства на билките и редовно ги е събирал за лична употреба, тъй като е знаел, че те могат да допринесат за дълголетието. Благодарение на уменията си той е посетил места като Тайланд, Тибет, Манчжурия. През първите 100 години той е продължавал да събира и продава лечебни билки, а след това се е присъединил към китайската армия като учител по бойни изкуства. Чудя се как е успял така рязко да си промени професията, при условие, че цял живот си е отдавал в съвсем друга сфера. Мнозина биха искали да чуят отговора на този въпрос. Относно личния му живот, той е бил женен 24 пъти и е надживял 3 си съпруги. Също така, според някои източници, по време на смъртта си той е имал около 200 потомци, които са представлявали 11 различни поколения. Веднъж командирът на китайската армия го е попитал каква е неговата тайна за дълголетието, на който той е отговорил: пази сърцето си тихо, седи като гостинурка, ходи буден като гълъб и спи като куче. Днес много от нас следват съвсем различни принципи. Също е добавил, че вътрешният мир и спокойствие са тайната на дълголетието. Очевидно диетата също е изиграла важна роля по този въпрос. Той е нямал лоши навици и е бил вегетарианец и винаги се е хранил по график. И също е пиел отвара от различни билки и се е придържал към ранното събуждане. Практикувал е дихателно упражнение през целия си живот, но по-голямата си част от своето дълголетие той е преписвал на своя разум. Той е бил добър и честен човек. Говоря, че преди години е играл много карти. Понякога често нарочно е губил пари. Всеки е харесвал неговата компания заради великодушието, спокойният характер и разбира се такъв легендарен герой е бил обвит с легенди, митове и спорове. Някои изследователи са твърдили, че тайната за дълголетието се крие в неговите билкови отвари, чиято рецепта е изчезнала безследно. Други са твърдили, че е ставало въпрос за провинцията Сачуан, където и без това средната продължителност на живот е била по принцип висока, отколкото на други места.
докато трети хора изобщо са отказали да повярват в истинността на историята. Те са смятали, че може да има съвпадения с имената и че няма как човек да живее на 200 години. Дали да вярвате на тази история или не, оставям всеки да реши сам за себе си, но съветите, които е дал, са безспорен факт. Поддържайте ума и тялото си в покой, яще и спете достатъчно. Грижете се за здравето си, тогава шансовете ви за дълъг живот ще бъдат по-високи. Тибетският монах. Малко вероятно е да получим отговори, свързани с Ли Цин Юн, понеже той е починал преди повече от 85 години. Много повече тайни и мистерии крие този дълголетен монах, замръзнал в позата лотос от няколко стотин години. Смята се, че монахът е все още жив, макар и не в обичайния за нас смисъл. През 2015 година в Монголия са открили мумия монах, който според учените е на повече от 200 години. След поредица от изследвания, учените са стигнали до заключението, че някои функции на тялото са в жизненно важно състояние. Следователно, тибетският монах е все още жив, но в много дълбок транс. Професор Поревбата от Монголския институт отбелязва, че монахът е в поза лотос, в която дланта на лявата ръка е отворена, а дланта на дясната ръка е стисната в юмрук и обърната надолу. Такава позиция според древните традиции на будистските лами свидетелства, че монахът не е починал, а е в състояние на дълбока медитация. Позицията символизира и проповедта на сутрата. Привържениците на будизма вярват, че колкото по-дълбоко монахът остава в това състояние, толкова по-близо е той до Буда. Според професора, монахът е в състоянието наречено Тугдам. Личният лекар на Далай Лама, Бари Керзин, е споделил, че през живота си 3 пъти се е грижил за подобни монаси. Аз имах честта да се погрижа за някои медитиращи, които са пребивавали в състоянието Тугдам. Монасите могат да пребивават в подобно състояние около 3 седмици, което се случва много рядко. Тялата им започват постепенно да изсъхват, а всичко каквото остава от монаха, това е тялото, косата, ногтите и неговите дрехи. По поверието на монасите, когато човек премине в това състояние, започва да свети дъга над гроба му в продължение на няколко дни, което означава, че монахът е нов вид и сега се намира по-близо до Буда. Между другото, мумията се е издревала известно време, тъй като крадци са откраднали, за да я продадат на черния пазар, но за щастие полицаите са намерили мумията. Престъпникът е откраднал тялото и го е държал няколко дни вкъщи. Вероятно престъпникът е искал да продаде мумията в Монголия. В момента медитиращият монах се охранява в Националния съдебен център в Улан Батор. Колко дълго ще живеем? Разбира се, живота до 200 години днес изглежда невъзможна задача, но не забравяйте, че със всяка година продължителността на живот нараства поради развитието на медицинските технологии. Днес човек живее почти 2 пъти повече, отколкото преди няколко века. Но как ще се промени света? Продължителността на живот, да речем през 2050 година. Нека да разберем отговора на този въпрос. Ако сте били родени по времето на Шекспир, бихте могли да разчитате на живот от 30 до 40 години. Средната продължителност на живот е била около 35 години до средата на 19 век, докато лекарите не са започнали да използват санитарни средства по време на операции. От този момент цифрата е започнала постепенно да расте. Откриването на пеницилина и постепенното въвеждане на общи санитарни стандарти са позволили да изведат живота на ново ниво. Днес средната продължителност на живота е 71 години, което е 2 пъти по-висока от преди години. Но колко бързо могат да растат тези показатели? Какво да очакваме от развитието на медицината в бъдеще? Днес най-високата продължителност на живот има в страните с развита икономика. Средно в Япония, Франция, Швеция, Швейцария, Испания, Австрия, Австралия, Исландия. Тази цифра се поддържа на ниво от 80 до 83 години, а най-ниската продължителност на живот е в Сиера Леоне, около 50 години. Но ако подхождаме към въпроса от математическа гледна точка, за да определим продължителността на живот, би било правилно да вземем предвид не каква е средната възраст на почиващите хора, а какъв е процента на смъртност в детска възраст. Системата на здравеопазване, епидемии, болести, глад, пътната безопасност, всички те имат потенциално въздействие върху напредъка. Всички те имат потенциално въздействие върху продължителността на живота. Неща като тютюнопушенето и пиенето, съчетани с социалните проблеми, като престъпност, войни, граждански вълнения, също влияят върху този показател. По този начин в развита страна с гражданско общество и високо ниво на заетост, от добра система на здравеопазване и социална защита се очаква по-висока продължителност на живот. Ако вземем
предвид факта, че социалните, здравни и икономически фактори се подобрят с времето в много части на света, тогава след около 30 години средната продължителност на живота ще се увеличи с между 5 до 12 години. Например, през 90-та година този показател е бил около 65 години, а през 2013 година се е увеличил до 71 годишна възраст. Въз основа на това можем да предположим, че до 2050 година ще живеем поне още 6 години повече. Ще бъдат създадени нови технологии, които могат радикално да променят продължителността на живот. На първо място това ще засегне жителите на онези страни, които ще имат достъп до тези технологии. През 21 век ще има безпрецедентно развитие на биотехнологиите. Лечението с стволовите клетки ще бъде на разположение и след няколко десетилетия. Учените ще могат да създават нови методи за лечение, базирани на генното инженерство. Също и не трябва да забравяме за наноботовете, които буквално ще могат да ремонтират тялото ни отвътре. Що се отнася до ботовете, тази тема изисква отделно видео. Роботиката може да стане неразделна част от живота ни. Потенциално можем да започнем да използваме биопротези, за да заменим или просто да подобрим работата на части от нашето тяло. Може би в бъдеще учените ще могат да влияят върху състоянието на човешкото психично здраве, чрез интегриране на микрочипове. Въпреки че тук е важно да уточня, че манипулациите с човешкия мозък на агрегата с помощта на чужди части ще доведат до факта, че човек постепенно ще се превърне в киборг. Така че говорим за обикновено естествен човек. Нека се съгласим, че докато нанотехнологиите не докосват мозъка ни, ще считаме човек за човек, дори да изглежда като робокоп. Основното е тялото да може да изпълнява всички необходими функции. Някои изследователи предупреждават, че например затлъстяването може да повлияе неблагоприятно на средната продължителност на живот, дори леко да я намали. На първо място това се отнася за САЩ, където 2/3 от населението е с наднормално тегло. Така че ако искаме да запазим положителна тенденция, всички ние трябва да мислим как да се храним, когато новите технологии ще навлязат в живота ни. Тогава най-новите разработки ще бъдат достъпни само за най-богатата част от населението. Така че можем да предположим, че в отделни случаи продължителността на живот ще достигне дори 200 години, но за повечето от хората тя все още ще остане около 90 години. Ако все още не сте писали в коментарите защо някои хора живеят по-дълго от други, то е време да го направите. Понеже знаете, отговарям на всеки един коментар и за мен е много ценно да видя вашето мнение. Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Какво е вашето мнение за видеоклипа? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Също така, ако видеоклипът ви е харесал, да го лайкнете, да го коментирате и защо пък не да се абонирате за моят YouTube канал. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар и качвам по 3 видеоклипа всяка седмица. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!